Среща, посветена на трансграничното сътрудничество в земеделието, се провежда днес и утре в село Царевец. За 10-та поредна година в селото бе отбелязан и традиционният ден на пшеницата. Срещата, посветена на трансграничното сътрудничество в земеделието и Денят на пшеницата в село Царевец, са организирани от Регионалния съюз на земеделските кооперации Дунав 2000, Бизнес център Свищов, Земеделска кооперация Изгрев 93 село Царевец и опитна станция по земеделие Дунав село Алеково. Срещата се провежда в рамките на договор за европейско сътрудничество в земеделието в областите Александрия, Гюргево и област Велико Търново. Гости на проявата бяха кмета Станислав Благов, председателят на Общинския съвет Милен Манолов, румънска делегация, водена от председателят на Земеделската камара в Александрия Марин Николча и председателят на Земеделската камара в Гюргево Александър Япанджак, представители на Общинска и областна служба земеделие, земеделски производители, фермери, арендатори и търговци на земеделска техника от областите Велико Търново, Плевен, Русе, Добрич. Срещата откри председателят на Регионалния съюз на земеделските кооперации Дунав 2000 Игнат Ангелов. Уважаеми госпожи и господа, от 2 години работим по един проект за трансгранично сътрудничество в областта на земеделието по линия на Европейския съюз. Това е поредната среща, която осъществяваме с румънските си колеги. Нашата голяма амбиция е да превърнем това сътрудничество в ежедневни производствени и търговски контакти. Искам само да посоча някои предпоставки за това. Първо, на румънския бряг се строи голям преработвателен завод за биогориво от Царевица с капацитет 300 000 тона годишно, т.е. 1000 тона на ден, което означава сигурен пазар за нашето зърно от Царевица. От среща на румънския бряг работи голяма мелница за брашно от пшеница, което е също един сигурен пазар за пшеницата ни. Най-важното е, че предстои да се завърши фериботния комплекс Свищов-Зимнич, който ще даде възможност за директна транспортна връзка на нашата продукция към Румъния. Недалеч от Свищов, в Турну Мъгореле се намират големите химически заводи за торове и да се надяваме, че при взаимно изгодни условия ще търгуваме от тях с доставка на торове. Това всъщност е Европейския съюз, премахване на икономически и административни граници и бариери, т.е. свободна търговия при взаимно изгодни условия. Приветствие към всички присъстващи на срещата отправи кмета на общината Станислав Благов. Изключително съм радостен за това, че можем да бъдем днес тук за отчитане на проекта, свързан с една възможност по ФАР трансгранично сътрудничество, която камерите в Александрия и в Гюргево, заедно с Бизнес център Свищов, се умяха да организират като проект. Ние сме много радостни за това, че можем да реализираме една идея, която не е само идея на община Свищов, общините в Румъния, а идея и на Европейския съюз. Отдавна сме казвали и истина това, че Европа не е Европа само от държави, а Европа на региони. И още през 2001 година, когато създадохме първия еврорегион между България и Румъния в бившата Източна Европа, ние знаехме, че в определен етап от време ще могат да бъдат реализирани проекти, които ще имат своята прагматична насоченост. И тъкмо този проект е един от тях. Много се радваме, че той се отчита в деня, когато се отчита и когато всъщност се празнува Деня на пшеницата. Приветствие отправиха и Марин Николча и председателят на земеделската кооперация домакин Изгрев 93 Ганчо Ламбев. В стопанския двор на кооперацията бе открита изложба на нова и употребявана селскостопанска техника. Представени са трактори, комбайни, машина за предсеитбена подготовка, сеялки и различни земеделски инвентари. Представени са и различни видове биоторове, които произвежда земеделската кооперация в Царевец. Участниците в срещата посетиха опитното поле на кооперацията, за да се запознаят с новите сортове пшеница и рапица, чийто селекционер е професор Иван Панайотов, който е и собственик на опитна станция по земеделие в село Алеково. Професор Панайотов информира колко са сортовете в опитното поле и даде прогноза каква ще е годината за производителите на пшеница. Общо взето годината
се отличава с силна суша, което е в рязко противоречие с това, което каза госпожа Светла Бъчварова, заместник министър на земеделието и председател на Селскостопанската академия, следователно тя е ръководител на земеделската ни наука и нейното мнение е абсолютно противоречи на условията, в които се развиват посевите в България. Тя предрече, че ще има плани от зърно, което не отговаря на истината, и цените ще ли да бъдат ниски, което също не отговаря на истината, защото в цяла Източна Европа, в Русия, в Украина и в Съединените щати има много силна суша и измръзване през зимата, особено в американския континент, и следователно добивите ще бъдат по-ниски от миналата година и цената следователно ще бъде по-висока. Срещата, посветена на трансграничното сътрудничество в земеделието и Денят на пшеницата в село Царевец, продължава и утре. Земеделските производители ще имат възможност да разгледат изложбата и опитното поле.